акция срещу изборната търговия в цялата страна. 97 сигнала проверяват от МВР. Жандармерия блокира един от кварталите в Хасково. Нови правила за влизане в България. Държавите разделени на три COVID зони. Заработи ли европейският здравен сертификат? Това са обедните новини на БНТ в четвъртък. Добър ден! МВР с акция срещу изборната търговия в цялата страна. Служебният вицепремьер и министър на вътрешните работи Бойко Рашков заяви, че МВР ще направи всичко възможно, за да осигури честен вод. Иво Никодимов следи темата. Иво, здравей! По какви разследвания и сигнали за купен вод се работи към момента? Добър ден. До момента се работи по 97 сигнала. След тяхната проверка са образувани 9 досъдебни производства. Служебният вътрешен министър Бойко Рашков се зарече, че по думите му тази уродлива практика да се купуват гласове, МВР ще отговори, като използва целият си възможен ресурс в опит въобще да я прекрати. Бойко Рашков разказа и за случай от Кюстендил. Един бивш министър на вътрешните работи е правил тези дни едно събиране с един бивш областен управител и с един излязъл, както знаете добре каква е практиката в последните два месеца, в болнични. Болен е за работа, но не е болен за такава сбирка, където се обсъждали въпроса за това как да привлекат 15 000 македонци с българско гражданство, които да гласуват тук в нашата страна. Имаме данни, че в миналото известен политик се занимава с организиране покупката на гласове в Врачанско, Монтанско и Видинско. Те се показали на последните избори един завиден в тази насока резултат. Става дума за покупка на гласове за една партия от известен етнос. По отношение на случая в Кюстендил, Бойко Рашков каза, че няма образовано производство. Става въпрос за оперативна информация и те ще проследят дали това, което са разбрали, ще се случи по време на изборите. Що се отнася до започналата тази сутрин акция, вече има двама задържани. Става въпрос за два случая в Бургас. Едното е от село Екзарх Антимово, община Карнобат, област Бургас. При претърсване и вземане тази сутрин в жилище е установен един мобилен телефон, в който са намерени 31 снимки на лични карти на различни лица. Засечена е една комуникация с лице, което обещава на въпросните лица да, ако гласуват за една политическа партия, да получат по 80 лева на глас и за, ако цяло семейство се ангажира с това, допълнителен бонус в размер на 20 лева. А пък вторият случай е от бургаския квартал Кумлука, където пък лихвари са направили списък на хората, на хората, които им дължат пари и срещу обещание, че част от дълговете им ще бъдат опростени, ако те гласуват за конкретна политическа партия. Засечено е и подготовка на манипулация на изборите в Германия, твърдят още от Вътрешното министерство. Според информацията, с която казват, че разполагат, български граждани, който живее дълго време в Германия, продължава да контактува с оперативно интересни лица у нас. По този начин е оговорил и изпратил множество фиктивни заявления за гласуване в конкретен германски град с цел да бъде открита изборна секция там. При проверка се оказало, че много от хората, които били заявили, че ще гласуват в този германски град, всъщност въобще не подозирали, че ще пътуват в Германия. Целта на откриването на тази изборна секция било да се гласува в Германия от името на тези хора. Иво Никодимов, благодарим за тази информация.
И още за акцията на МВР в Хасково. Жандармерията блокира един от кварталите в града, но повече подробности ще научим сега от Цанка Семерджиева. Здравей! Здравейте, намираме се на един от входовете на квартал Република, където полиция и жандармерия спират колите и извършва се проверка на документите. По-рано от полицията обявиха, че акцията е тук, тъй като имат много сигнали за нарушения, свързани с предстоящите избори, но не уточниха нито колко са сигналите, нито точно какви са. Казаха обаче, че има много хора, които са били повикани на събеседване в полицията, включително и лица от контингента. Тази акция е провокирана от това, че да не се допуснат нарушения, свързани с политическите права на гражданите. Купуване и продаване на гласове. Мисля, че няма нужда без да нарушиш правилата, да те спрат и да те проверяват. А често ли се случва тук това в квартала? Ама аз не съм от тук и не знам дали се случва често в квартала. Аз съм от село Добрич. И по принцип, да, и с нощи ме спряха, пак ме провериха, но аз нямам проблеми за това нещо. От десетина дни в града се наблюдава засилено полицейско присъствие. От дирекцията на полицията казаха, че акцията ще продължи и в следващите дни. Ние оставаме тук в очакване на резултатите от днешния ден. Цанка Семерджиева, благодарим. Нови правила за влизане на територията на България. Държавите ще бъдат разделени на три зони – червена, оранжева и зелена. В същото време влиза в сила и така наречения COVID-сертификат. А транспортният служебен министър е на проверка на Дунав мост 2, където има огромни опашки от тирове. Имаме включвания на живо от три ключови точки за влизане в страната. Но първо към Майя Димитрова и новите COVID-изисквания. Майя, здравей! Здравейте от летище София. Тук проверката на европейският цифров сертификат тече бързо по думите на пътниците. Сертификатът показва дали пътуващият е вакциниран или е преболедувал. Всички гранични пунктове трябва да разполагат с устройства, таблети, с които да се разчита QR-кода на сертификата. Вчера се оказа, че на много места те все още не са доставени. Софтуерът би трябвало да е инсталиран пък едва с нощи. Освен това, инструкциите за употреба се четат днес от служителите на РЗИ. Не е ясно на какво се дължи това забавяне в подготовката. При невъзможност да се използва таблета, служителите ще проверяват данните от сертификата ръчно. Ще бъдат назначени допълнително хора, които да помагат за здравният контрол, но търсенето на тези хора стартира едва от днес. От днес влиза в сила и нов начин за влизане в страната. Въвеждат се зони в зависимост от броя на заразените и процентът на положителните проби в съответната страна. В зелената зона режимът е най-облекчен. В оранжевата е малко по-строг. На случайен принцип ще се тестват дори хората с сертификати. Идващите от червена зона пък изобщо няма да бъдат допускани в страната. Информацията ще бъде обновявана веднъж седмично в съответствие с данните, които предоставя Европейският център за профилактика и контрол на заболяванията. Ако обаче в някоя страна има рязко влошаване на епидемичната обстановка, това ще се случва по-бързо. Майя Димитрова, благодарим. А сега към границата. Как работи системата с новия европейски здравен сертификат и каква е обстановката на граничен пункт Кулата след заявката да бъдат отворени още 4 нови гишета за обслужване на преминаващия трафик? Станислава Николова, здравей! Добър ден. Тук на граничен пункт Кулата Промахон към момента има само един таблет за четене на QR-код от европейския сертификат. Служители на РЗИ всъщност ни увериха, че дори и той се използва доста рядко, тъй като повечето от преминаващите използват PCR-тестове. По-рано днес служебният здравен министър Стойчо Кацаров разказа повече за проблемите, свързани с таблетите на пунктовете. Вижте. Положението на границите, както казва, как беше. Ние се готвим и накрая се оказа, че не сме се подготвили, затова вчера ходих до границата, за да видя на място как се стоят нещата, как говорят с хората. От вчера до сега сме взели не знам колко мерки, за да се подобри тази ситуация. Защото ние назначаваме хора, се оказа, че няма къде да стоят тия хора на границата.
няма осигурени помещения. Отиват, трябва да ще бъдат доставени тези четящи устройства, доставят се вчера, трябва да ще бъдат доставени преди две седмици. Вчера до днес са осигурени са помещения, осигурен е транспорт на хората, които ще бъдат назначени. Тези декларации, които губят време, са премахнати, повече няма, т.е. те ще могат много по-бързо да работят. Устройствата са доставени, хората са обучени, ще почнат по-бързо да разчитат тези QR кодове на влизащите в страната. Иначе обстановката тук е доста динамична. Днес трябваше да бъде разкрито още едно пътно платно за преминаване на леки автомобили. Такова обаче няма. По информация на гранична полиция, на пункта Промахон аварийната лента е преструктурирана. По нея се пропускат леки автомобили, като за целта е поставена и кабинка за обработване на документи. За облегчаване на трафика и дългите опашки от тирове са отворени от днес зелени коридори, както от българска, така и от гръцка страна. Въпреки това и сами може да видите опашка тук отново има. Тя е дълга около километър. На граничен пункт Илинден Екзохи също трябваше да бъде отворен. Той не е заради по-строгите мерки от гръцка страна. Да предупредим също така, че днес в Гърция се очакват изключителни горещини. Температурите трябва да ще достигнат над 40 градуса, а водата на Егейско море е 28, което е с 4 повече от обичайното за това време на годината. Здравните власти предупреждават възрастните и децата да не излизат в най-топлите обедни часове. Това беше от тук. Станислава Николова, благодарим. А както вече ви споменахме, служебният министър на транспорта Георги Тодоров и румънският му колега Адриан Ковасняно разговарят във Видин за проблемите с трафика на Дунав мост 2. Срещата е с всички служби, които работят в района на граничния пункт от българска и румънска страна, както и с представители на превозвачите. Повече от месец в дните с интензивен трафик опашките на Дунав мост 2 на изхода от страната достигаха до 10-15 км. Анжела Каменова наживо с още информация след срещата. Да, решение именно на този проблем се търси във Видин. На граничния пункт опашките достигаха до над 15 км при интензивен трафик за товарните автомобили. Една от причините е засиления трафик, включително и заради завишени отскоро такси за преминаване на сръбска територия, заради което повечето от товарните автомобили избират маршрута през Румъния. Срещата между двамата министри на транспорта, както и на всички служби, които работят на граничния пункт, продължава и в момента. Иначе временно решение беше, за да не се струпват опашки на околовръстния път на Видин. Товарните автомобили се отклоняваха в буферни зони при необходимост още на територията на Монтана, за да не се пречи и на движението. По час за преминаване на километъра беше времето за преминаване през граничния пункт за товарните автомобили, и то при положение, че всички трасета на граничния пункт са отворени за тях. Иначе в момента опашката от тирове на изход от страната на Дунав мост 2 при Видин е малко повече от 4 км. Тук се очаква трайно решение. След минути ще разберем какво е то. Анжела Каменова от Видин. Благодарим. Антикорупционната комисия ще проверява за конфликт на интереси професор Димитър Буланов в качеството му на изпълнителен директор и член на борда на Александровска болница. Комисията се е самосезирала заради медийни публикации. Според тях, за времето, докато е бил изпълнителен директор, професор Буланов е имал сключени и граждански, и трудов договор с болницата. Предмет на проверката ще са основанията за тези договори, полученото възнаграждение, както и евентуалното наличие на личен интерес. Анализ на здравното обслужване от началото на пандемията от коронавирус у нас беше представен днес. Още в края на месец май здравният министър Стойчо Кацаров възложи Националният център по обществено здраве и анализи да извърши проверка, която да определи причините за големия брой смъртни случаи в периода 1 март 2020-31 май 2021 година. Подробностите сега от Мария Чернева. Добър ден! Добър ден! Анализът на Националния център по обществено здраве и анализи, представен днес от директора доцент Христо Хинков, вади три основни причини за високата смъртност от COVID, или 166 000 души, което ни поставя на трето място по смъртност.
Високата хронична заболеваемост на българите по принцип, знаете, че хронично болните са и най-уязвимите на вируса, нереформираната здравна система, която не може да отговори на нуждите, управлението на системата без ясна визия, неадекватни решения и на национални оперативни щаб и на правителството, пропуснатото време за подготовка миналата година от май до септември, късното финансиране на системата, политически, а не експертни решения. Чуйте и още подробности и изводи от анализа, представени от доцент Хинков. В Перник и Видин умираните на 100 000 са значително по-високо от всички останали области в страната. Системата се оказва неподготвена, здравните власти са се опитвали да реагират, но са следвали събитията. Недостатъчно добре е оползотворено времето от март до септември. Имаше доста така предупреждение, че има вълна сериозна през септември, нищо не е направено. Най-неудачно решение е равномерното разпределение на легла за болни за коронавирусна инфекция в цялата болнична мрежа. На практика всички здравни работници се заразиха от тези решения. Сега, дали е било възможно да се разкрият чисти болници, е трудно да се каже наистина и това е въпрос на бъдещ анализ. Но ние на този етап считаме, че това е една от причините за масовото заразяване и за смъртността на това болно население. Според министъра, изводите за причините за високата смъртност са адекватни и без анализ е било ясно, че управлението на кризата е лошо. В понеделник ще бъде представен нов план за противодействие на епидемията до края на годината. Мария Чернева за анализа на здравната система по време на COVID. Благодарим. От днес във Франция отпадат почти всички ограничения срещу COVID. Хората могат да посещават кафенета и ресторанти, разрешени са културни и спортни събития, както и посещението на църква. Няма да работят единствено нощните заведения. Разхлабването идва на фона на новината, че през есента във Франция ще настъпи четвърта вълна на заразата. Според властите обаче, вакцинационната кампания върви с бързи темпове и облекчаването е оправдано. Не такава е ситуацията в Румъния, където се наблюдава силен отлив от желаещи да се имунизират. Букурещ продаде на Дания над 1 милион и 100 хиляди ваксини Pfizer, чието срок на годност скоро изтича. А в Русия още строги мерки. Властите планират да въведат изискване за сертификат за ваксина или антитела в градския транспорт. Знаете, в страната през изминалата седмица се наблюдава най-големият ръст на нови случаи от началото на пандемията. У нас инцидент по време на тържество по случай края на учебната година. В Габрово учителка и ученик пострадаха след като клон от дърво се е счупил и паднал върху тях. Инцидентът е станал вчера в парк в центъра на града, докато децата получавали свидетелствата си за завършване. Учителката е с фрактури и е настанена в Габровската болница, а детето е леко пострадало и се възстановява в къщи. Община Габрово проверява случая. Катастрофа с моторист затрудни движението по столичния булевард Пейо Яворов в близост до телевизионната кула. Сигналът за инцидента е подаден около 8 часа и 20 минути. Катастрофата е станала между мотор и лек автомобил. Ударът е страничен. Мотористът е бил откаран в болница Света Анна без опасност за живота. 10 000 лични карти трябва да бъдат подменени в Пловдив до 11 юли, за да могат притежателите им да гласуват на предсрочните парламентарни избори. За да се гарантира правото на глас на всеки желаещ, от МВР Пловдив започват ускорено издаване на нови документи. Всеки, който заяви обикновена услуга за издаване на лична карта до 2 юли, вместо за месец, ще получи новия си документ за седмица. При това без да плаща допълнително. Тя ще бъде изработена до края на работния ден на 9 и могат да се получат на 10 или на 11 в съответното звено, където са подали. За подалите заявления по-късно ще се издават удостоверения за гласуване. Това ще е възможно и в самия изборен ден, увериха от МВР. Пред службите за документи в Пловдив вече се забелязват опашки от чакащи за смяна на лични карти. Много бързо стават нещата и е много организирано. Взимат се номер, че пикате и стават много бързо нещата. Влизам от чужбина и трябваше да ги смена. Бяха изтекли. А ще гласувате ли в България? Да. Тук ще съм до гласуването и ще гласувам и тогава ще замена. Опашките пред гишетата е възможно да се увеличат още, тъй като през тази година изтича валидността на голям брой документи за самоличност. Миналата година издадахме 120 000 лични карти.
От началото на тази година до момента са издадени 50 000 и остават до края на годината да се подминат още 50 000 лични карти. Заради ограниченията за пътуване в чужбина от МВР не очаква традиционния летен наплив за смяна на задграничните паспорти. През пандемичната 2020 година броят на новоиздадените червени паспорти е намалял драстично с над 50%. Френски почитател на Банкси откри изложба с творби, свързани с британския уличен артист. Творбите са 223 и са изложени в Южно предградие на Париж. Французинът Франсуа Барардино показва репродукциите, плакатите и пощенските картички 14 години след срещата си с мистериозния британец, още преди той да се прочуе в целия свят. Срещата се е състояла в ателието на Банкси в Лондон и именно тя е станала причина за страстта на Барардино към творчеството на художника на графити. Той ми каза да си взема две рисунки, споделя колекционерът, който разбира с кого се е видял месеци по-късно, благодарение на биографична книга, написана от Банкси. Изложбата е безплатна и продължава до 9 юли. А прототип на летящ автомобил извърши 35-минутен полет между международните летища в Нитра и Братислава, в Словакия. Още за този бързо развиващ се сегмент на пазара, вижте. Хибридът AirCar е задвижван от баварски двигател и работи на стандартно гориво от бензиностанциите. Трансформацията от кола на самолет отнема 2 минути и 15 секунди. Крайсерската скорост във въздуха е 170 км в час. Общата товароносимост 200 кг. Можете да заредите 30 литра гориво във всяко крило, има и 10 литра запас в авариен резервуар. За разлика от други прототипи, AirCar не може да излита и каца вертикално и се нуждае от писта. Имаме повече от 45 часа в полет. Осъществили сме 143 излитания и кацания. Това е напълно работеща летяща кола. Машината е разработена за около 2 години и струва под 2 милиона евро. Екипът смята за огромен успех привличането на дори малка част от глобалните продажби на подобни апарати за авиационни таксиметрови услуги. Концепцията се разглежда като част от решението за намаляване на натиска върху съществуващата транспортна инфраструктура. През 2019 консултантската компания Morgan Stanley прогнозира, че до 2014 сегментът на летящите коли ще достигне стойност 1,5 трилиона долара. Хиляди посрещнаха първото юлско слънце на плажовете във Варна, Бургас и на брега на река Дунав. July Morning е символ на свободния дух и на предстоящите летни емоции. Още за посрещането на първия юлски изгрев от Петър Дойкински. Здравей! Здравейте! Всяка година July Morning събира много хора не само на брега на морето, но и около големите водни басейни в цялата страна, за да посрещнат първото юлско слънце. Празникът се отбелязва за първи път във Варна през 1983 година. Тогава юлското утро е посрещнато на морския фар на вълнолома от приятелска компания. И сега ще споделя моите впечатления от рано тази сутрин. Изгревът беше много красив. Въпреки голямата облачност, която се опита да скрие слънцето, то успя да я преодолее, да се издигне над хоризонта и да зарадва хилядите чакащи дошли, за да видят първите слънчеви лъчи за месец юли. Как беше посрещнат изгревът във Варна, Бургас и на брега на река Дунав, обобщаваме в следващия репортаж. С приповдигнато настроение, музика и танци, много хора посрещнаха July Morning на брега на морето във варненския квартал Аспарухово. Подготовката продължи цяла нощ. Юлското слънце се показа над хоризонта точно в 5 часа и 32 минути и огря Варненския залив. Някои побързаха да се потопят в морето, други посрещнаха новия ден на брега. Успяхме да видим слънцето, нали, въпреки облаците, които се бяха появили. И чувство е страхотно, още повече, че това е един от малкото запазени, вече можем да кажем, обичаи. От години традицията повелява група приятели да посрещнат първите юлски слънчеви лъчи във водата на плаваща маса. По традиция в района около моста в Бургас още от вечерта се събират хора от цялата страна в очакване на July Morning. 6 банди свириха наживо и се погрижиха за доброто настроение на всички, дошли на морския бряг. Точно в 5 часа и 40 минути се показаха и първите слънчеви лъчи, които бяха запечатани в стотици снимки. И толкова е красиво, всичко е уникално, червено, красиво небе, много хора, много настроение, огън. Зарежда с позитивна енергия,
като цяло музиката, танците. Въпреки поройният дъжд, който се изля през нощта в Тутракан, деветото издание на фестивала July Morning се проведе. Много хора от цяла Североизточна България се събраха на брега на Дунав след едногодишно прекъсване поради COVID-пандемията. Всяка година идваме, вечерта стоим до късно и сутринта пак идваме, за да посрещнем изгрева. Много рок музика, всичко е вдъхновяващо. В Тутракан изгревът беше посрещнат с песните на група БТР. В фестивала участваха 10 групи. Концертът по традиция приключи малко след изгрева на слънцето. Така се разделяме. Следете още новини на сайта ни bntnews.bg. Хубав и успешен ден!